fire. И здравейте всички, аз съм Динко Динев, това е 34-ти епизод на поръсна играта Need for Speed Underground 2. Това е втората част на циркуистите. Аз спирам първата, направо почвам втората. Енче все още го няма. Така, ето ни. До следващия циркуит. За радост, това е две обиколки. И е много добре. Но за жалост на тъпо тресе. Тресе, както искате го наричите. Много добре направена Honda. Харесвам. Ами, хора, мислих си за новото име, но нещо... Не знам. Все пак ще... Все пак ще съм така. Файрбой. Или Fireboy с някоя цифра, не знам. Ще видим, аз мислех по името, но не съм мислил точно как ще е. Абсолютно доколко аз не забелязах за колко време минахме първата. Ще видим, ако следващото мапче е хубаво, така леко, ще се опитам да го мина с формулата. Но... Не знам. Шит, шит, шит. И не е много добре направено. Между другото, худа и огледалата трябваше да са червени. А само спойлера бял. За да може да се откроява така, нали? Но нищо няма. Даже мисля, че така е по-яко някакси. Сега го забелязах. Наистина. И реших да споделя.
Минута и 30, едва до средата на мапа. Добре. Ау. А, и ето го енчев геймплеер, дами и господа. И енчев, само да ти кажа, че аз даже и втори епизод почнах, докато тебе да нямаш. Сериозно? Напълно. И... Да, сега... Ма да знаеш, че ще затворя. Мога, защо? Не, не, викат на ока така, са малко да. Окей, аз ще... Аз ще сложа се после. И това беше края на разговора между Енчев геймплеер и Динко Динев. Шит! Уоу. Не. Може да се каже, че и този мап за 6 минути сме го минали. Така. Така. Ами... Карабан кит. Отиваме до... стига, ре! Май... Дано няма нужда от трета част. Окей, аз ще задържа, докато стигна до там. И тук така сме. Имам добра новина за вас. Мапа е страхотен. Можем да... Гледаме една игра с кормилото. Сега първо да се нормално и да го с тополия. Също така и да преместим микрофона да ми е по-добре, за да ме чуете колко се може по-добре. Оп. Окей. Така. И ето ли. Така. Спокойно, ако загубим, ще задържа. Ще задържа и просто ще го мина без да снимам. Спокойно, have fun, baby. Кариера старта, окей. Лечи се, че съм с кормило педалена. Не, е смисъл кормило. Да, окей, не мога да карам така. И да, и господа, нещо отказа, да. Сорта, че ще ви разочаровам, но... Няма да сме с кормило. Съжалявам наистина. Не съм сигурна. Ще се извади явно. Не мога да... Опа! Не мога да... Карам с тях. И в двата смисъла. Първо, че нещо се бъгнаха, второ, че изобщо не мога карам. Не знам защо. О, не, не, не. Не. Така. Шит, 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 добре.
Наистина, ако разсъжалявам, мапа беше страхотен. Като за кормило. Не знам какво стана с тях, но... Шит, ох, добре. Колкото и да ви звучи странно, смятам да започна поредица на МТА в един сервер. Как, значи там ще живеем реално, спрямо. Ще сме на работа, ще си купим къща, панва, и като цяло ще живеем там и с всеки следващия епизод ще става по-интересно и по-интересно. Поне да се надяваме, ще пробваме всичко от такси до астронавт. Абе, ще разберете. Ако ние поредица не ви хареса, не знам кой ще ви хареса от моят канал. Не знам, не си. Не. You finish it second. 400. Нищо. Ще заръжа и ще го изям. Ето ни, Уинър. Така. Окей. Ами, да, това е. Ще го мине извън... извън... кадър. Надявам се да ви е харесал, което така може да харесате, коментирате, не забравяйте да споделяте. Харесвате ми Facebook страницата в Facebook. Ще има долу в описанието, иска да кажа, но се въртете. И да, надявам се да ви е харесал и да споделяте.